ние поставяме един въпрос и на неговата основа развиваме емпирично изследване. Вижте въпросите на Корана. Между другото, Коранът, когато му се поставят въпроси, вътре, когато говори за въпроси, които ги поставят хората свързани с неведомото, с небитието, Коранът винаги така отговаря. Яс'алунека ани рух, кули руху мин амри раббик. Питат те за душата. Нямате вие работа да разгадавате кодовете на душата. Душата е нещо от повелята на Аллах. Повече не питайте. Питат те за съдния ден. Кажи, Аллах знае кога е. Мюсюлманите днес точно там са отишли да се занимават. С неведомото. Какво има в душата, джиновете откъде идват, къде влизат, какво правят, какво ще стане в гроба, какво не... А онези големи въпроси, които Коранът е поставил, никой не им обръща внимание. Вижте въпросите, които поставя Корана. Питат те за сираците, социален проблем. Разтълкуван детайлно в Корана. Защо? Защото това е от фундаментите на нашия живот. Сирака стои до теб. Ти ще му разгадаваш тайните на душата. Сирака иска отношение към него. Това е социален проблем. Коранът подтиква да се знае какво става там. Питат те за алкохола. Алкохола важен проблем ли е в нашето общество или не? Началото на всички проблеми. Питат те за алкохола. Аллах на 3 степени отговаря в Корана за алкохола. Питат те за менструацията на жената. Питат те за свещения месец и дали да воюват в него. Питат те за луната, астрономия. Питат те за планините. Питат те какво да раздават. Питат те за плячката. Питат те за дворогия, сура пещерата, история. Вижте големите въпроси, които Коранът поставя, за да събуди интереса за изследването. Това е историята, социологията, икономиката, геологията, астрономията, медицината и така нататък. Следователно, има ли учелничество в Корана? وَرَحْبَانِيَّةَ ابْتَدَعُوهَا. Учелничеството те го измислиха. Аллах не го е ниспослал. Учелничеството те го измислиха. Затова хората, които внушават, че исляма значи изолиране от обществото, от развитието, от модернизацията, тези хора трябва да дойдат с доводи от свещената книга. Напротив, свещената книга подтиква към абсолютно развитие по пътя на наблюдението, на изследването, което е най-ценният начин за развитие, което в момента Запада следва. В момента ние се ограничаваме до културното наследство, което сме наследили. И казваме, каза еди кой си преди 500 години, каза еди кой си преди 1000 години, докато западният свят изследва. Това става или не става? Изследва го пред него да го види. Затова те напредват. Затова те се развиват. И ние, докато не тръгнем по този път, не бихме могли да излезнем от това, което сме в момента. Както виждате и в България, и в целия свят, мюсюлманите са консуматори и бреме на хората. Защо? Защото автентичният образ на исляма, на ислямската личност е замъглена от много проблеми. Не е изведена от самата книга. Ако вземем моделът на Сулейман алейхиссалям в Корана, кой от вас ще открие в него аскетизъм? Сулейман. Коранът го поставя в сура Мравките на тази основа, изходна точка. وَلَقَدْ أَتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا. Дадохме на Дауд и на Сулейман, бащата и неговият син Сулейман, познание, наука. След това Сулейман. И го виждаме като един голям администратор и ръководител, Сулейман алейхиссалям, който подрежда войската, който знае къде води войската, който държи на дисциплината. Къде е папуняка? Няма го. Ще го убие или ще го накаже, или ще дойде с ясен довод какво прави. Защо го няма? Дисциплина. Виждаме го Сулейман алейхиссалям, човек с чувство, с вкус към архитектурата, шедьовър на изкуството е построеният от него кристален дворец, пред който кралицата на Йемен остава възхитена и повярва в Аллах и влезна в исляма. Когато дойде и видя какъв дворец е направен от Сулейман, помисли го за вода, дигна крачолите да не са намокри. Сулейман и каза, това дворец от кристали, не се притеснявай, няма вода. И вместо тълкователите да се занимаваха
че Сулейман искал да гледа краката на кралицата, по-добре да бяха казали, че ислямът е акцентирал върху изкуството, върху архитектурата, върху този цивилизационен процес, който ислямът е загатнал още с появата на Адем алейхиселям, че това е едно изкуство, че Сулейман се интересува и от архитектура, което е доказано и в андалуската цивилизация, което е доказано и в абасидската цивилизация и така нататък. След това виждаме го Сулейман алейхиселям, човек, който е зоолог, който обича животните. Корана го споменава, че той галеше на конете вратовете и краката. А не както преведено в нашия Коран, че им се чеше вратовете и краката. Това в противоречие за всички ислямски норми. Значи, Сулейман алейхиселям галеше на конете вратовете и краката. И хората, които разбират от животни, ще знаят, че действително конете най-много обичат да ги гали човек по врата и по краката. След това виждаме го Сулейман, производител. Внимавайте, в Корана, това не са мои думи. В сура Себа произвеждаше Сулейман какво? Светилници, изваяния, блюда като басейни и котли. В абсолютната активност на производство Сулейман алейхиселям. Следователно, човек, който води армията, който е администратор, който се интересува от архитектурата, изкуството с други думи, който виждаме по един много умел начин ръководи работниците, които му работят в производство на тези неща, който обича животните. Къде е аскетизма? Къде е отчелничеството? Къде е загърбването на земния живот и дистанцията от модернизацията и развитието във всичко това? Няма. Това е Коранът. Аз за това и ви казах, когато се гмурнем дълбоко в нашия извор, Коранът, който на второ място след него идва сунната, която не може да изтрие кораничен текст, нито да му противоречи. Това е основният източник. Когато влезнем в него, какво се получава? Виждаме, че този образ, който днес има стремеж да се образува в съзнанието на хората, мюсюлманин, който е жесток, който винаги желае насилието, който е неграмотен, непросветен, безпросветен, човек, който е отшелник, който се дистанцира от земния живот, виждаме, че в източника, в исляма, в Корана, съвсем друга личност. Мюсюлманинът милостив. Затова казва Аллах: и те изпратихме, о Мухаммед, като милост за народите. Тук милостта е основна, фундаментална черта, от която произлизат редица благородни нрави за човечеството. Глобален аспект, без ограничения. Ние те изпратихме. Значи, мюсюлманинът е милостив. Той обича милостта за всички хора. Мюсюлманинът обича науката. Адем го сътворихме и го поставихме на светлия път на познанието. Мохамед в пещерата му казахме да чете и да следва пътя на познанието. Абасидската държава даде пример на света чрез познанието. Мюсюлманинът е човек, който обича познанието, който обича развитието, който обича да бъде винаги в крак с съвремието. Мюсюлманинът го виждаме активен в Корана, в дипломация, в търговия. Пратеникът, салалаху алейхи ва салям, той беше човекът, който прати хора до Йемен да взаимстват как се произвеждат оръжия. Той беше, който инициира първият пазар, търговски пазар в Медина. Пратеникът беше този, който разчерта хартата на човешките взаимоотношения между евреите, между християните, между мюсюлманите, политика в Медина. Пратеникът беше този милостив баща, дядо, съпруг. Следователно, къде е учелничеството? Виждаме, че ислямската личност е една личност, която винаги съблюдава развитието, науката, съвремието. Тя е с благородни нрави. Тя винаги пази хората, уважава хората. Вижте, тук трябва да подчертаем. Мюсюлманинът уважава човекът само за това, защото той е човек. Ние почетохме човекът. Трябва от нашето съзнание един път за винаги да се изкорени представата и нагласата, че човекът, щом е езичник, щом е атеист, щом е евреин, щом е християнин, трябва да го мразиме. Няма такова нещо в Корана, освен ако този човек не иска да те убие без право и не те прогнува от твоя роден дом. След това Коранът е казал: ля икраха фи дин. Няма насилие в исляма, няма налагане в исляма. Всички трябва да бъдат уважавани. Защо? Защото са хора.
А човекът е Аллаховото удостоверение за свръхсила и за всемогъщество. Човекът е олицетворението на Аллах, че той съществува и той е всемогъщият. Следователно, уважението към човекът е поклон пред тази свръхенергия, свръхмощ на Създателя. И това е Коранът. Коранът не ли е казал: Аллах, ако не противопоставя една група от хората с друга, ще се разрушат синагогите, църквите, манастирите и джамиите. Следователно, Коранът ни подтиква да пазим храмовете на всички монотеистични религии, олицетворени в синагогата на евреите, църквата, манастира и джамиите. Откъде идва идеята, че човекът не трябва да бъде уважаван, защото е атеист? За атеизма Аллах ще го съди в съдния ден. Но кой е човекът да го съди преди Аллах? Затова виждаме, че в ислямата уважението на човека, заради това, че е човек, ние сме длъжни да го уважаваме. Затова Аллах казва: тези, които не ви прогонват от вашите домове и не ви убиват без право, отнасяйте се с добро и справедливост към тях. И за думата добро е използвана думата бир, която е дефинирана детайлно в сура Бакара, че добротата не е да обръщаш главата наляво и надясно, на изток и на запад. Добротата е вътрешният свят, вътрешната нагласа да бъде искрена към всички създания на хората. Това е. Ама да кажеш: аз съм праведен, другите не. Не. Дори думата бир, добро, е използвана в Корана за уважение на родителите. Ако можеш да се отнасяш към твоята майка, към твоят баща с дипломация, отвътре да ги мразиш, а само е така да им правиш хитрини външно, то тогава може и с хората да си позволиш това нещо. Но не. Аллах иска от нас да сме хора, да се уважаваме, да пазиме религиозният плурализъм, нравственият плурализъм, да пазиме ценностите на религията и ценностите на другите хора, но и те да пазят нашите, да няма гнет, да няма противопоставяне, да няма конфликт, да стигнем до философията и моралът на компромиса, на взаимното опрощение, на взаимната обич, с всичките различия, които имаме, да се обединим. Обединението значи обединение на основата на нашите различия, защото това е законното право, дадено от Аллах на всеки един човек, да има мнение, да бъде различен от другия. Затова виждаме, че ислямът е милост, ислямът е развитие, ислямът е прогрес и щастие. Затова от тук обращението, с което завършвам към младите. Знайте, че ислямът иска да реализира щастие и способност, щастие и умение в нас, младите хора, най-вече. Защото младите хора, те са моторът на обществата. Когато ние кажем: нас не интересува земният живот, на кого оставяме този земен живот да го управлява? На кого оставяме думата в медиите да му влияе и да бъде силна? Затова знайте, че пряка отговорност на всички нас е да служим на Аллах по пътя на това познание и наука и да представиме исляма такъв, какъвто автентично е описан в Корана, а не измислиците на онези, които казват: това е така и онова е така, без да имат доводи. И знайте, че сме отговорни всички пред Аллах за това. Затова подтиквайте децата към образование. Лансирайте ги децата да се учат. Нека ние, мюсюлманите, да имаме в утрешния ден професори, доценти, доктори, да имаме академици, да имаме преподаватели, лекари, инженери. Всички те да бъдат в своите михраби на познанието искрени, отдадени и честни пред Аллах Азза ва Джал. Това е, което искаме. Това е, което ние се стремим и с което Аллах не е натварял. Аллах няма да ни прости нашето нехайство. Аллах няма да ни прости нашето небрежно подчинение към Него. Знайте, всеки един млад човек нека се попита: защо аз не спазвам това, което Аллах иска от мен? Защото ме е внушено, че това е изостаналост и невежество, или защото съм мързелив, или защото не искам да имам нищо общо с Аллах. Аллах е изхода на всяко нещо, но когато го опознаем истински, когато го опознаем както се е описал в Корана и заживеем по този начин, както Той е посочил в неговият извор, моля Аллах всички да ни даде сили, да бъдем умни, да бъдем мъдри, да бъдем прогресиращи хора, които живеем в съвремието силни, учени, с искреност, с нрави, отдадени на Аллаха Азза ва Джал, и да го срещнем в съдния ден, да бъде доволен от нас, да ни приеме като негови раби в неговите райски градини. Аллах да е доволен от всички вас. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.